Валка подсигуряваш, точно така моето. Е, Марио, докато клекнеш. Бълбамец. Май ще спрем поничките. Абе, не мога дай пак ще вкарате гол, бе. Браво! Добре, майто, че е супер си, браво! Тука, тука, Валка, айде да не обладява, бе! Айде сега! Айде готово! Браво! Славия! Славия! Хайде, вкарайте си гол. Дай. Браво. Браво, Пети! Браво, Пети! Да не тука!
Абе, дай паса, бе. Не лъжи, пас, диагонала, браво! Аре са, бе! Бой! Гол! Браво, Валео, браво, браво, Валео! Сега да не се обръщате, да не се обръщате. Така, браво! Андрей, точен пас, Андрей. Имаш вътре, вътре имаш вътре. Добре, черно, фърлей. Черно, айде! Дай на Валю бързо! Айде, айде Валю! Добре, черно! Аре, Пепи, искай! Пиш, Пепи е свободен, дай на Пепи! Браво! Свали го, бе! Ай, вкарайте си па гол! Сам, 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 айде, сам, сам! Да още малко, Пепи! Айде, пас, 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 врата! Жоро! Ехе! Славия! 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 Вие сте ли варите? Е, Димитре, гледай как се играе, гледайте. Прибиха ви. Браво, Ники! Браво! Браво! Айде, бъди си на бъде! Дай, дай, дай! Добре, мое тълче, добре! Ти я искай, ти не се кри. Не е Крум. Oh my god.
Браво, е! Хайде, победа, Лука! Пепи! Пепка! Пепи за минути! Пепи! Пепи, мини дясно да играеш! Никола в средата! Браво! Пас! Браво! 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 Гол! Браво! Пепи центрира и хубава топка! Оттам! Оттам! Никола влез вътре! Ей го! Айде корнер от другата, няма! Събери, не там, Велине, не там! Велине! Айде дръжте го, бе! Той ще сбърка, бе! А, така, дръжте го! Той сбърка! Дей го! Айде! Фол! Извън наказателното! Лови на центъра! Ице! Ице! Ени, Ицо! Ени, Ицо! Айде, имаш ти го, имаш! Добре! Чупи му кръст. Да ни тупка, да ни тупка. Браво, дете. Айде, давай. Айде в тръстиката. Тя излезе, бе. Десна вътре. Добре, бутър вътре. Браво. Добре, фал, би там, фал, фал. Е, тия две осмови размазаха. Прибиха ви, бе. Две осмови прибиха. Центрирай, центрирай. Две осмови прибиха, бе. Гол! Айде, и! Нищо, нищо, Пепи, добре. Айде пак да бият. Ливади, сливади. Ей, Марина, ще обаска. Кисте ли вали? Чай, то цела, сливава така. Айде, много ти падна камерата. Прибиха го от бой. Вели не там стой. Искаш ли ти държа да го играем? А, да. И ти готов да уда. А, искаш ли там десет играе да ги не видите? А? Искаш ли? Там де сте играе левацата да се не виждате. Тренер! Тренер! Кажете на ми, Марин стига да говори! Гол! Ти доносник ли си, бе? Да! Доносник ли си, бе? Да! Събери в центъра, събери малко, много сте се пръснали. Абе, доносник! Чакай, сега се успокоиха вече. За играх. Няма го, никой се успокоиха. То се бяха гипсирали и омаги. Нищо, нормално, те се... Да. Аз кога разлика една година по-голема. Е, то напрежението бля. Ма не е напрежението. Сега се отпусна. Ма няма виж какви големи магарите са. Просто го бути детето, то е нормално, че са вече. Не са направих и играеш. Направих и играеш. Айде, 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 Айде